His opponent fighting out of the blue corner is the boxer, representing Ecuador, Julio Castillo. Кевин Мачадо също Хулио Кастило в тежка категория. Вече за трети пореден път имаме възможност да излъчим среща на Хулио Кастило. Какво ли не показа той? Пълен обрат в една от срещите си и тотална доминация в друга. За своите години действително заслужава уважение. Иначе Кевин Мачадо с 35 успеха на 22 години, висок 190 см. Хулио Кастило с 101 успеха на 34 години, 185 см. Разбира се, че изпитва известен респект към съперника си Кевин Мачадо. Кевин Мачадо срещу Хулио Кастило, финал в категория до 92 кг. Безкрайно целеустремен е винаги Хулио Кастило в своите намерения. Ако си е намил в началото, че трябва да спечели по определен начин, си гони тази тактика до самия край. Ще видим каква стратегия избрал този път. Опита дясно коше. Доста сериозен рич има обхват на ударите. Кевин Мачадо заради дългите си крайници. Високия си ръст. Разкиваш от Мачадо. Със сигурност става много интересно вече, след като беше позволено професионални боксьори да взимат участие в олимпийските боксови срещи. Знаете, че в нашата категория до 71 кг, която в случая се оказа празна, сериозни аспирации да попадне в представителния тим на страната, имаше Йосиф Панов по поляната. Да се прави в главата на Хулио Кастило. Наложило се да попреглътне тук 2-3 пъти в повече на Кастило. 5 секунди до края на първи рунд. Да се напъркътля на куша, опита Кевин Мачадо. Тук тръгна за ескиваш, мисляки, че към него идва ляво круше, вместо това, вместо лявото круше. Да, въпрекът да се подготвя Хулио Кастило. Неприятна е изненада за Кевин Мачадо. Край на първи рунд. Една от шампионките в бразилския национален борд, която стана днес, която днес триумфира със златния медал. Единодушно решение в полза на Кевин Мачадо.
успешни атаки за Хулио Кастило, които са натъжали при взимането на решението на съдиите. Начало на втори рунд. Няма възможностите, които имаше вчера Хулио Кастило. Не се откриват подобни агли пред него. Явно добре е различен от Кевин Шаро. И в предишната и в по-предишната среща все казват, че може би младостта на съперницата на Хулио Кастило ще им помогне. Кастило обаче излизаше винаги като крайен победител. По-скоро с вътрешната част на лявата ръкавица беше контакта за Кено Мушадо. Почти искаше да забиеше Марко на Кастило. Следете борбата за надмощие при стъпването от външната страна. Доста често тя е печелена от Хулио Кастило в този момент. Тук ще видите по общия план. Стъпва от външната страна Кастило, за да може да вкара по-силен удар в главата на съперника си. Той обаче действа много бързо. С огромна скорост работи Кено Мушадо за тези 92 кг. Десен прав в брадичката на Хулио Кастило. Няма прошел, макар и не с кой знае колко вложени в него сила. Все пак контакт за Кено Мушадо. Може да няма в овърхен по-скоро за Хулио Кастило. 30 секунди е края на втория рун. Като цяло добро поведение между двамата. Не мисля, че има кой знае какви забележки. Касаещи коректността. Чухте сигнал за оставащи 10 секунди. Размина се дясното куше на Хулио Кастило и вероятно Кено Мушадо печели този рунд. Да. Одобрение от щаба на Бразилия. За първи път в последните 4 дни не виждаме Бахадир Джалолов по екип с слушалките в ушите си. Казало се, че няма да не среща за него. Този път, вероятно, най-после ще видим в действие Бахадир Джалолов. Нямаме информация за отказан финал, така че очакваме сме какво е след тази среща Джалолов да излезе на ринга. Се превърна в глуха защита за него. Определено физическо надмощие за Кено Мушадо. Тактически на моменти също се справя далеч по-добре. С едно леко завъртане наляво на целия си точно цялото си тяло елиминира
атаката на Хулио Кастило. Те са Келико, няма Фаше. През ръкавичите обаче е Лошаро. Около 2 минути до края на срещата. Финалния сблъсък в тежката победа. Който се размине в двата случая, предполагаше, че Хулио Кастило ще премести главата си на дясно. Това обаче не се случи. Често това се предполага, тъй като боксера взима предвид своята силна ръка и отгатва, че опонентът Кастило няма да се движи към нея в противоположната посока. В случая обаче Хулио Кастило доста дръзко направи точно обратното. Този удар беше под пояса. Без да се оплаква, Кено Мушаро просто продължи. Дръпна малко пътника и намести отново екипировката си. С нощта една хаба Кенето си на Кено Кастило. Доста неуспешно, 25 секунди. Край на срещата в тежка категория, аплодисменти и за двамата боксьори. Абнер Жуниор подскочи там, защото почти сигурно очаква успех за Кено Мушаро. Шампион при тежките Кено Мушаро от Бразилия.